Здравейте, казвам се Мартин и днес ще направим този стоп от Ford Mondeo MK2. Малко ще го тунинговаме, защото моят стоп е пукнат, откакто съм си купил колата. И с това ще започнем с първа част на проекта Ford Mondeo ST200. Така че, нека да започваме. Както може да видите, не знам дали се вижда много отзад. Там са броните за ST-то. Тук има прагове от Ford Mondeo RS. Мисля малко да затъмна червената линия на стопа. Съвсем малко, да не прекаляваме много, за да може да се вижда когато шофирам. Нали, другите участници от движението да виждат светлините. Нека да започваме, като тук на мигача и задната ще бъдат облепени с тиксо. Тук малко ще го поизтъркаме с 2000, за да може да като гладисваме да се съчетаят добре боя и повърхност. Нека да започваме с облепянето. За целта съм си взел хартиено тиксо. Даже ще преместя малко самия стоп. Даже направо ще ви взема с мен. Боядисването избрал съм на дупли колор, такова за затъмняване, черно. Продължаваме с втора ръка. Взимате един камък 10 дълбок и почвате да развивате. Махте предпазната кора, защото тя също трябва да се махне.
би трябвало стопа да излезе, но понеже е малко лепен, защото тия стопове имат проблеми с водата. Трябва малко да си поиграем. Искам да видя още нещо. Така. Много е залепнал. Наистина много залепнал. И това тук, където е лепено, то създава допълнителни проблеми. Да. Основно от него е. Моля ви се, не правете такива глупости да лепите стоповете. В противен случай няма да може да си свършите работа. Така. Пак пробваме. Ще стане. Ето. Както виждате, за това говорих, че това платнение се разпада и просто тук влиза вода. Обикновено. Но ние сега няма да се занимаваме с това. Вземем си платката. Ставаме го стария стоп тук. По възможност може да се опитаме да сварим тия щипки. Да. Може да ги пренесем на другия место, понеже са различни. Може да поизчистим силикона. Сега сложихме новия стоп, стягаме го. Така. Ами, новия стоп е сложен. Сега ще махнем тиксото. Преди това обаче да покажем и стария стоп. Както се вижда, е тук пукнат. Тук и просто нямаше смисъл от него. Затова по-хубаво един друг да сложим. Така. Махаме тиксото. И имаме вече чисто нов стоп, като ето този тук. Супер. Аз съм много доволен.